Ден 7 от трансформацията ми на мотор. Демек, нищо не е по план. Първоначално плана беше да вали, обаче, както виждате, това не се случва. Понеже на мен ми се снима и трябваше да смена плана. Планът беше да се науча да кантаря. Да, буквално това си казах, че е много добра идея. Затова реших да стегна багажите и да ходя да търся права отсечка. Не след дълго разбрах, че нямам никаква представа къде има прави отсечки в София. Но, по спомен, знам, че имаше една на северната тангента участък, който е затворен и доста често ходят мотористи, които се учат на такива подобни хубави работи. Та тръгнах аз да я търся. И бързо осъзнах, че всъщност изобщо няма да я намеря. Та отново трябваше да сменим плана и просто си казах майната му и започнах да карам леко по-бързичко, с ограничението, разбира се. In the bath, a little unstable, 'cause you broke a bed, she wasn't. О, това е наистина. So baby, come home, I need you to hold me, 'cause it's getting cold, and it's getting stormy, these nights I'm alone. My one and only picks up the phone and tells me she's never coming home. So baby, come home, I need you to hold me, 'cause it's getting cold and it's getting stormy, these nights I'm alone. My one and only Благодаря. Так работа. phone and tells me she's never coming home. And he's in the bath, a little unstable, 'cause you broke a bed. She was an angel, she lets out a gasp, 'cause they're on the table, a call from her past. Честно да ви кажа, след това нещо още треперя. Това да караш с ограничението изобщо не е тъшак работа, хора. И искам този клип да ми кажете къде отида да се уча на кантаря в София. Ако може, пишете ми в Instagram. Ще го оставя някъде тук. Беше чудесен ден и до скоро!